Сахо. Ти си най-великото същество и всички други за теб трябва да са долни мизерни бокуци. Ти си най-силното и висше създание на тази планета. Ти си Сигма. Това е. Ти си едно NPC и си толкова скучен, колкото и сивия екран за тази картинка. И плюс това е един от 5-те брейнрота, които знаеш, защото живееш под камък. Ти мразиш Палестина, обичаш войни и аз те мразя. Със сигурност ти си ужасен човек. Ти си долно същество. По-мизерен си от хлебарките. Живееш в къща, която е 1 квадрат и си толкова беден, че дори нямаш телевизор. Патапим. Ти си мислиш, че по някакъв начин си свързан с гората и харесваш просто, че той е маймуна. И не те видя, Патапим е интересен. Ти си едно NPC, ако те видя на улицата, ще те застрелям и ако това ти е любимия брейнрод, не съществуваш за мен.